Здрасти, как сте? Пак си добре. Ако сте с нас Спайдбър, знаете, че гледате моето, не знам си кое си видео в канала ми Никола Пейчева, а аз съм Никол. Понеже вече от миналия ден, не знам, може би от понеделник е първият пролетен ден, вече направо си стана лято според мен реших да ви, понеже се казвам някакво супер пролетно настроение, реших да ви дам малко от това, което се случва в стаята ми извън нея и в мен. За пролетта ще ви покажа смисъл нещо като пролетно почистване, което аз по принцип правя, защото откакто гледам видеята на Валерия Йорданова, последните видеа са пролетни и ми изрази супер пролетна енергия, затова много ви благодаря. И да, нека да започнем с самото видео. То ще е на тема, ако вече сте разбрали всичкото ми това дрънкане, че то ще е пролетно възраждане, т.е. че всичко тук от гадна и скучна зима ще се превърне в най-хубавата пролет на света. Така че нека да започваме. Първа точка винаги от моето пролетно възраждане да изчиста всички гадни пуловери и всичко останало, освен ако не са лекички. Така че да започваме. Първото, така, както виждате, съм извадила къси панталонки, гъщеризони. Оставила съм все пак някакво повече, защото още не сме сигурни, че ще стане мега топло, така че за всеки случай. Сложила съм леки блузки, буди с къси ръкави за всеки случай. Също, нали, съм оставила пловери, някакви клинове. Следващото, нека да преминем и тук. Тук, всъщност, тук съм и малко по-официалните дрехи, тук има една рокличка. Ето тази блуза, която вече съм сложила. Тя е в много лека материя и много хубава. Сако съм сложила, извадила съм униформите си по къси дълги ръкави, извадила съм къси панталонки, извадила съм си пухарката, извадила съм отново блуза с къси ръкави и леки пуловери. Това е! Още от втора точка, пролетното възраждане, именно красата. Тук съм си сложила тефтер с пеперуди и цветчета. Тук той знаете кой е този тефтер от първото ми видео и една супер цветна химикалка. Горе-долу, тук съм направила една чаша, покрита с рамки, тук съм нарисувала разни точки и такива. Това е тук. Ето го самото ми стъкло, тук съм писала Spring Stem, някакво човече, както ви показах. Тук Nature is Beautiful, Love After Spring Toronto на Shakespeare, Be Happy, Get Back Up Again и тук съм написала Nicole's Room and Models. И да, това е от втора точка вече наистина. Трета точка от пролетното възраждане е гримът. Сега ще ви покажа всъщност как го преобразявам. Обикновено през зимата слагам, когато излизам, знам, че обикновено на видеята не ви носа такива червила, но ето носа ето такива през зимата обикновено, когато излизам навън. Но сега също така носа златисти сенки, някакви такива неща, които по принцип не се виждат. Сега вече обаче започнах да нося ето тези сенки, които са в бежев цвят и лилаво. Също така, ето тези, би сигурно действие. Розови, които са сини, ето тук по-добре да се покажат. Също така вече започвам да нося ето този глас, който съм в момента. Както виждате, много хубав, много комфортен също. И да, общо взето това е, което аз вече започвам да нося малко по-изкрящи такива цветове, някакви пастелни и това е от трета точка за сега. Четвърта точка от пролетното ми възраждане е лакът. Сега ще ви покажа какъв обикновено до сега не съм изпробвала, но много ми харесва как ми стои. Ето този с цветчета. Както виждате, много готин. Поне забравих да ви заснема как майка ми го направи. Сега ще ви обясня точно как става. 2 слоя бежев цвят лак или бяло. Задължително 2 слоя, за да може, защото ако не ви е покривен, няма как да стане. Ако е малко покривен, може и да стане с един слой. След това правите с инструмент за точки, може и с клечка за зъби,
ние го направихме с красивица. Слагате 5 точки от лакът и вътре оставите празно място, за да може после да сложите тръпчинката. Тук аз го направих по принцип с 3 цветя, обаче на мен няма да ми стигне място, затова мама ми го направи с един. И затова, значи, ако сте дете наистина, значи тук е хубаво, за да ви се отличава единия, тук да сложите един цвят, тук е същия, тук същия и тук същия. И тук, извинявам се, малко съм болничка. И тук на безименния да сложите различен цвят и вътре в самото да сложите някакъв блестящ или златен. Вътре в тръпчинката на цветето. И така се прави. Знам, че не го обясних много добре, но сигурно ще има 1 милион видеа в канала на Валери, които, както ви казах, ще оставя, може би линк долу, по-долу в описанието. Има начин как да се направите лак. И да, това беше 4-та точка лак за сега. И следва последната, може би, точка така че до след малко следващата точка. И като за последна, 5-та точка е цветовете. Просто вече всичко от черно, бяло и всякакви такива тъпи цветове, които изобщо не са хубави. Всичко променям в пастелни цветове, в крещящи цветове. Също така, един от най-актуалните цветове сега е розовото. Всякакви цветове е розово и също така цветът на тази година е зелено. И нека да преминем към края на това видео, защото вече не знам колко минути. Както виждате, набързо съм се преоблякла, защото това го снимам. В смисъл, самото видео го снимах вчера, а днес снимам края. Ако ви е харесало това видео, дайте палец нагоре. Ако не ви е харесало, дайте палец надолу. Не го правете това с палец надолу, защото не искам да имам палци надолу. Абонирайте се, ако ви харесат моите видеа. И задължително, когато се абонирате, натиснете камбанката, за да получавате или виждате, или гледате, както искате си го наричате, първи моите видеа. И това беше от мен сега до следващата седмица. Ако ме питате какво е това, тук съм писал Никол Пейчева, ютубър Никол Пейчева на английски. Това беше наистина вече. Чао! До следващата седмица, т.е. следващата събота. Чао!